ударът му беше блокиран от Делев. Но малтийците за първи път през второто полувреме успяха да се задържат трайно в половината на България. Люк Димек потърси Алекс Мускат в дясното крило. Велин Попов между двама не успя. Топката му беше отнета от Руен Мускат. Ерера стреля към вратата и бележи. Ето, че малтийците най-накрая успяха да отбележат гол след толкова много положения, които имаха. Българската отбрана отново беше направена на пух и прах. Какво се случва тази вечер с играта в защита за България? Едуард Ерера бележи за Малта и ще направи много напрегнати последните минути на матча. Antonelli, Thiago Motta, De Rossi di prima, Gilardino per Thiago Motta che in qualche modo riesce a proseguire nell'azione. Kandreva in posizione regolare, volevano il fuorigioco i difensori bulgari. Kandreva può puntare Jordan Minev, Kandreva la sua velocità, le finte, scivola Minev, Kandreva ancora il traversone, il colpo di testa, il gol di Alberto Gilardino, l'Italia in vantaggio al 38esimo. Vediamo se suona il violino. Sì, come ai vecchi tempi. Alberto Gilardino, sblocchiamo il risultato e Gilardino raggiunge Roberto Bettega nella classifica all time dei marcatori, gol numero 19 in nazionale. Kandreva parrebbe strano a sinistra, non nella sua fascia di competenza, trova il tempo per puntare l'avversario, complice la caduta dello stesso, però lui molto bravo a rimanere. Дуспата си остава в моите очи все така спорна. В момента, в който усети тялото на Йордан Христовски се свлече на игрището. Мисля, че той не беше задържан от нашия десен бек с ръка. Поне това не се видя от повторението. Дуспа за Македония, за топката застава Агим Ибрими. Ибрими стреля и гол за Македония в 83-та минута. Отбора на Македония дочака своя момент в 83-та минута, за да стигне до тази Дуспа, която Ибрими успя да вкара. Усети ъгъл на Николай Михайлов, но удар на Ибрими беше достатъчно. Точно към него гледа Иван Иванов и му подава. Влиза навътре. Опита се да пусне пас в уличка за Венцислав Христов Мицански. Бе разгадан неговия замисъл. Сега много опасно. 1-1. Михайлов. 2-0 за Македония, след като бе Александър Трайковски отбеляза втория гол в 86-та минута. Михайлов излезе, спря своето движение и бе хванат в крачка, а нашата защита отново остана неподготвена при тази контратака на македонците. Не бих казал, че отбора на Македония ни превъзхожда, но в последните минути се видяха много пробойни в нашата отбрана, когато се действа на контратака от страна на съперника. Първи гол. Може би и страничният съдия Серкан Ок не му подсказа. В крайна сметка видя контакта обаче на Илия Миланов срещу Корнелиус. Дуспа за Дания, 63-та минута. Капитанът Дания Лагер застава за топката. Дания Лагер срещу Николай Михайлов. Дания Лагер. Агер стреля и изравнява резултата. Дания България 1-1, 63-та минута. Сега започва трудното.
Безпощадно изпълнение, не мръдна Николай Михайлов. Може би беше избрал другия ъгъл. Зберігається і у збірні. Жовта картка, дуже небезпечна гра з боку гравця збірної України Тараса Степаненка. 19 номер, представник Донецького Шахтаря. Ну, це якраз той гравець, про якого ми говорили, що це шанс для нього також, тому що можна згадати матч проти збірної Чехії. Пам'ятаємо, коли він вийшов на заміну. Удар і м'яч у сітці! 1-0. Ось несподіваний момент. І подивіться, як радіє Андрій П'ятов. Давайте розбирати цей епізод. Таке враження, що Олександр Кучер забиває цей м'яч. Ну, після попереднього кутового, про який ми говорили, здавалося, що невпевнено себе почувають болгари. Зараз вони пропускають. Тут уже все пройшло так, як і хотіли того українці. Стоян Колев пропускає. Ну, дуже несподівано. В отбора на Брьонби и е титуляр в галисийския тим. Ромедал. Успяха дъчаните да се организират. Ериксен сега наляво за Крондели, за което ви говорих преди малко. Крондели, дублиране в ляво от вас. Крондели, центриране, опасно! 1-1. 1-1 след попадението на Никлас Бентнер в 40-та минута. Мисля, че Николай Михайлов трябваше малко по-умело да се намеси. Че гола на Рангелов беше от границата на вратарското поле, то тази топка бе изсипана, може би на метър-два навътре. В 40-та минута Дани изравнява резултата. Футболистът, който центрира тази топка, беше необезпокояван и се умя да отправи по най-добрия начин топката към нашата. في صوفيا وبالتالي هذه المعادلة تستمر في المباراة الخامسة تاريخيا بين البلدين في العاصمة البلغارية صوفيا. كل حالات فوز إيطاليا الثمان كلها كانت خارج في إيطاليا وخارج إيطاليا. هنا محاولة قائمة الآن، الكرة في المكان السليم والجول. هيا جول، هيا جول لإيطاليا. نعم، هدف لإيطاليا في الوصول الأول على المرمى البلغاري. هدف يسجل بطريقة ممتازة. نعم، يأتي أوزفالدو. نعم، أوزفالدو في مباراة الدولية الثالثة بقميص إيطاليا يسجل هدف الأول ويعيش أوقاتا جميلة. يعيش أوقات جميلة أوزفالدو بالمناسبة مع روما في كأس العالم. محاولة قائمة الآن، يعني في اعتقادي كذلك الأمور لن تقف عند التعادل وعند الهدفين المسجلين حتى الآن. الأهداف قابلة للزيادة. هنا محاولة الأمام الآن، يا سلام من أوزفالدو والكرة إلى جاكاريني. استقبال جيد للكرة، كرة ملعوبة خطيرة. جول، جول ثاني للطليان. يا هي ليلة الليلة يا أوزفالدو، يا هي ليلة الليلة يا أوزفالدو. يظهر أوزفالدو بقميص إيطاليا ويسجل هدفين في الشوط الأول. هدفين في الشوط الأول. التمريرة ممتازة، الرأسية ذكية جدا جدا.